И въпреки, че нашата публика само концепт, а акторските залог на политики на линии за самозатрата на тази, се съмняваме добрите отношения между двамата да се режисира на постановка. За състане. От друга страна, добрите отношения съвсем не значат, че Калин и Орлин не са били съперници за този конфликт. Но макар да последва, средствата и театрални съюзи се обидят, че възможността да бъдат различните филми на Калин, ние сме убедени и решаваме снимки. Датата е 23 ноември. Врачански отново е в женска компания и вечерта след представлението, в което си партнира с Теодора Духовникова. Засичаме компанията, към която принадлежи и театралната режисьорка и директорка Винеха Латвиева. Тримата току-що са напуснали пределите на едно от централните столични заведения. Калин Кавалерски пали цигарата на дамите. Без да бърза, явно наслаждавайки се на компанията си, тройката се придвижва по малките улички до стоянката за таксита на Раковски. Тук следват думи за раздяла и... Това целувка ли беше? Не, правня. Но това определено е. При това страстно. Признаваме, че целувката на теб ни изненадва и ни хвърля дълбоки размисли. Големи размисли, ти събиш. Мани не може да понасят такива тенденциозни коментари от връцителни, просто чак дразнищи. Значи ни показва кой знае какво, обаче така го предават, по такъв начин го коментира, че едва ли не. А вие сами ще прецените какво е естеството на целувката. Вие нали го изкоментирахте вече, не оставахте много да хората да преценяват. Луди млади актьори. Единият се другият не, но това не изключва и близките жестове като целувки, се здравей и грижи. След като се разделят Калин и Теодора, Тата ни слуша, нямам бърдаш. само че този път с шумна компания от мъже и жени, която държи да отбележим Тя ще падне. красивото гадже нови Много трябва. нито голямата любов на Калин и Петя, нито Още малко и... нито някоя друга популярна дама. В заключение можем да кажем само: ах, този Калин. Вали, обличи се да не стигнеш. Тя му така си играе за утре. Опа. Само ден след като представи с гръм по шоу новия си албум, феноменалната Анели прие поканата да гостува в папарази. Нямам търпение да видя заедно с вас сега какво още успява да изтръгне от нея и ти ви водещата Ива Екимова. Другата голяма тема, която много се вълнува публиката е мачът и брат Полев Пичко. Значи с Андрея сте много близки. Искам да ти кажа, че аз тогава имах участие и толкова не съм се за никой матч. Това е един голям човек за мен. Брат, той много се съкос. Много се психически, много правилно мисли. Аз не се възхищавам като... Имахте ли възможност човек брат с Андрея, покрай мача, преди мача, след мача? По време на мача, на ринга. Се чухме. Не беше традиция. Това ще има човек, голям човек на себе си. Вълнувах се не само за него, защото тя не е приятелка, защото той е наистина голям човек за мен. Колко да е голям?